Тук много е силно. Аз ще бъда много кратък тази вечер, искам вас, обичам и всички тук да се молим. Защото деве моята сестра се помоли и почувствах толкова силно Божието присъствие. Днеска ние имаме служба и една страна заместник, трябваше да бъдем тук. Имаме една молба тук с мен, сестра Синка, брат Мариан, който вярвам, че е изцелен. Искам всички вие да се молите. Защото всички ние станахме консуматори. Днеска много хора само консумират. Пълно съзнание, главите се, Господ иска наистина, както каза и моя брат, да бъдем изпълнители на Божието Слово. Амин. И Божието Слово казва му, ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Дух. А Святия Дух не е дошъл само върху пастор Мишо и брат Дечо и някой друг. Или някой страх. Но Святия Дух дойде върху всички нас. Казва му, ще приемете сила, когато дойде върху вас Святия Родяне на Апостолите 1.8 и казва, ще бъдете за мене свидетели. Амин? Кажи, аз съм свидетел, аз съм свидетел. Моя Бог, да ме Исус, да ме учи. Значи, кажи, аз съм приела или приел сила. Аз съм приел сила. Тази сила. Тази сила. Бог ще ни отговори всички. Заедно да можем да послужим на моя брат Мариан. Не знам дали знаете, той е с тежка диагноза, така определиха лекарите, но за Бога няма тежки диагнози. И искаха да ги доведа в Черпан. И аз вярвам, че тази вечер ние имаме любовта на Господа, нали така? Да послужим на нашия брат. Амин. Като се молим, като някой тази седмица дори вземе пост. Защото по това ще не познаят, че сме негови ученици, Исус казва. Ако имаме любов помежду си. Подега разбрах всеки благодари за въздуха, за водата, за храната. И това е чудесно. Всеки иска да е добре, нали? Неговото семейство, всичко да е наред. До Библията казва, че ние трябва да сложим чуждите нужди пред своите. Нали? Това е да имаш любов. Както Исус стана жертва на кръста, така и ние да се жертваме за нашите брати и сестри. И аз вярвам, че тази вечер огъня на Святия Дух е тук на това място. Почувствах милостта на Господа. Тази вечер аз няма да проповядвам. Аз вярвам, че Духът на Бога е тази вечер тук, то се остава. Ако тази вечер ти си вързан, Божия Дух е тук да те освободи. Амин. Исус Христос е тук да освобождава. Защото казва, земя и небе ще преминат, но моите думи няма да преминат. Амин. В Неговото Слово е дадено за всички обещания. Амин. Всичко това, което Бог ги обещава, като благословение ние го приемаме. И аз вярвам, че тази вечер Бог ще ми благославя с огъня на Святия Дух. Амин. Днеска да знам, че много проповеди, даже днес си говорим в колата, са учения, са доктрини. Обаче, вижте, когато си на болшото легло, Фраковски в църквата, така говорим, на ръба, ако си с маската, ако си между живота и смъртта, колкото и да знаеш цялата Библия, няма да ти помогне. Но когато вече си между живота и смъртта, ти нямаш друг избор, освен да викнеш към Господа. Може ли тази вечер да извикаме към Господа не само за брат Мария, за много болни, за много хора, които духовно са болни. Тази вечер ние може да извикаме за спасение на тези хора. Амин. Които са между живота и смъртта. Бог да им даде живота. Амин. Исус Христос казва, аз не мога да ти дам живот. И той е изобилен, пълен живот. Живота, както каза моята страна, не е в бирата, не е в ръкията, не е в чашата. Днеска ден на храма е празен. Днеска ден на много Божие дома са празни. Защото на хората сърцата са празни. Те са далече от Бога. И тази вече ние ще се молим Бог да приближи хората отново към себе си. И това ще го направи Божия Дух. Амин. Но ние трябва да се молим, ние трябва да постим, ние трябва да викаме. Днес църквата много е останала в молитва, в пост. Господ иска да засилим своята любов към нашия Спасител. Амин. Исус ме обича, нали така? Аз се радвам, че има младежи. Аз вярвам, едно момче скоро го видях, брат на Сен Бисеров, когато е бил малък, как се е молил. И знаете ли, аз вярвам, че тук има младежи, малки деца, които ще бъдат огнени, мощни служители на Исус Христос. Амин. И тяхното служение ще бъде съпроводено с чудеса и знамения. Амин. Вярвам ли? Божество казва, именно Бог, да дяде на апостолите
Исус със Святия Дух да обикаля и да върши благодеяния и чудеса. Ти си призован на съдба, ти си призован Бога, Бог чрез тебе да върши чудеса. Амин. Защото ние това си говорим. Много проповядваме, много знаем, това е много добро. Получаваме се от Божество. Обаче, знаете, много е важно нашето служение, всяка една църква, да бъде съпроводено в чудесата на Святия Дух. Защото Исус казва, някои хора, ако не видят чудеса и знамения, никак няма да повярват. Така че ние имаме нужда в нашата църква да виждаме хора как стават от колички, глухи как чуват, слепи как виждат. Амин? Вярвате ли? Да виждаме тумори как се премахват. Да виждаме чудесата и демонстрацията на Божия Дух. Амин? Искам да прочета Псалом 112. Аз нямам много малко. Не целия, много малко. Казва Алелуя. Алелуя означава слава Бога. Нека да кажа Алелуя. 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 Блажен онзи човек, който се бои от Господа. Който много се възхищава от заповедите. Потомството му ще бъде силно на земята. Родът на праведните ще бъде благословен. Изобилие и богатство ще има в дома му. И правдата му ще трае до века. Амин. Амин, амин, амин. Молитва се от Бога днес. Много хора няма страх от Бога. Знаете ли, ако сме на мястото, брат Мариан, ще извиняваш, че там къде. На мястото на брат Мариан, той не го интересува сега нито молитва, нито домове, нито сгради, нито нищо. Знаете ли какво го интересува? Той има Исус. Единственото, което го интересува, да бъде с Бога. Да има близост с Бога. И другото, което го интересува, да бъде напълно изцелен. Така ли? Когато се борим, от какво имаш нужда? От милиони ли? От пари ли? От сгради ли? От какво имаш нужда? Брати и сестри, много пъти ние не можем да осъзнаем. Но ние трябва да осъзнаем това, което Бог ни е подарил. Бог ни е подарил спасение. Амин? Кажете, Боже, аз ти благодаря. Не за водата и храната, но първо място те благодаря за спасението, че записа името ми в книгата на вечния живот. И после, ако Боже, аз ти благодаря за храна и за облекло, казва, първо търсете Неговото царство, Неговата правда и всичко останало казва, ще ми се прибавя. Нека да търси тази вечер, аз вярвам, че всеки ден е дошъл да търси Божието царство, Божията правда и всичко останало ще ми се прибавя. Амин. Така ще това вечер, трябва да говорим на Бога за най-големия подарък. Спасението. Днес много хора искат да се спасяват, като пазват събота, като пазват дни, както днес нашите католици. Аз бях много разстроен, защото майка почина преди 5 години. Днес е ден на родителите според католическия календар. И гробищата бяха пълни с хора. И отидаха там да се покланят на кое на плочата на камъка. Отидаха да поливат плочите, понеже там лежат техните мъртви. Обаче те не са мъртви, те са живи. Едни са при Бога, други са далеч от Бога. И знаете ли, хората са много заблудени, но ние хората на Бога знаем истината. Така че тази вечер ние се покланяме не на плочи, не на камъни, а на живия Бог. Амин? Ние сме тук да почетем Господа, ние сме тук да се поклоним пред Него. Знаете ли, очаквайте тази седмица време благословение от Бога. Очаквайте. Кажете, Боже, аз очаквам. Големи благословения. Вижте се от Господа. Казва, тези, които са бъдат от Господа, тяхното потомство ще бъде силно, отдеме го прочета, на земята. Родът на праведните ще се благослови. Амин. За тези, които се боят от Господа, няма да бъдат в никакво лишение. Амин. Не само за храна и вода. Няма да бъде мишено нищо, нито от здраве, нито от дълси, нито от нас, от всичко. Амин. И най-вече ние имаме нужда от Духата велика, велика любов. Амин. Да занесе тази любов. Амин. Хората имат нужда от любовта на Господа. И както каза моя брат Дечо, тези думи няма да ги чуем на улицата, няма да ги чуем никъде друге в неговия дом. Зато и насърчавам. Идвайте, където и вие, които идват. Гледам, че доста хора ги няма. Молете се за тези, които няма, да започнат много да жалуват за Господа. Амин. Както е Лена Пахтудия, брата, пяна ли? Така душата ми жалува за тебе, Боже мой. Амин. Днеска много хора не са жални. Знаете ли кога са жални за Бога? Когато дойде, как беше на атунски народ? Зоро,
Дойде зора, търсим Бога. Нали, дойде някаква болезност, дойде някаква проблема в живота ни и какво? Тогава хората търсят Господа. А ние трябва да го търсим, докато сме здрави, докато сме силни, докато сме млади, както каза брата, Бог ме прислава още от младостта си. Слава Богу, пъти на Бога. Много ви обичам, имам много деца и аз ви виждам генерален брат Мишо. Благодаря Бога за пастор Мишо, който през тия години и за брата и чубовара и за всички. Цялата църква, благодаря на цялата църква, на християнски център, Спасение Черква, че стоите, че се молите за нас, че ме подкрепяте, защото и аз преминавам през разни изпити, трудности, но Бог ме прави по-силен, по-голям, по-твърд. И имате много поздрави от църквата на Траковски, ние да обичаме, молим се за вас и ще продължим и да очаквам един ден, един рейс. На това е, брат, ми ще дойдете заедно да хванем Бог и да се потърпим двете църкви в присъствието на Бога. Приемането на църквата. Да го хванем, да скачем, да се радваме. Не сме гледаме и който в нашата църква казва. Враковски, много горе да помними, отчаяне, ставя един носове, всеки си мисли проблема. Остави твоите проблеми. Хвали Господа, амин. Какво ми да имаш, какво ти проблеми, какво ти планини да изкачваш? Кажи, Господи, аз те благодаря, че имам теб Исус в живота си, че ти си с мене, че ти си Имануил, Бог с нас, амин, името на Исус, кажи ти Имануил, амин, ти си с мен, амин, през какво ми да минаш, през каквато и долина на плача, през каквато и планина да изкачваш, той е с тебе, амин, той е пастир, Господ е пастир мой, да го знаете, няма да страда в нужда, защо тогава ние искаме сами да се погрижим за нашите нужди, като Той обещава, че ще се погрижи за нашите нужди. Да не мислим, Исус казва, не мислите за утрешния ден, деня ще се погрижи за себе си, а ние мислим, шарфопът, шарфопът, каршина, и искаме да се самоблагославяме. Но знаете, че един е който благославя, и това е Господ. Амин. Това е Имануил, това е Исус. Така че искам да ви кажа, очаквайте голяма чудеса. Амин. Не от мен, не от пастор Мишо, не от пастор Дечо, не от моя брат, не очаквайте от нас, очаквай от Господа големи изненади. Амин. Аз го усещам, пастор Мишо, очаквайте големи изненади. Виждам и за децата много големи благословения за тези, които са верни. Вижте, може да сте малко тази вечер. Но аз вярвам, че вие сте правилните хора. Вие сте генералите на Бога. Амин. И аз благодаря на Бога за пастор Мишо, че той се смирява, дава ви възможност на всички тук да служите, да хвалите Господа. Защото църквата не е на Михаил Киров, църквата не е на Ангел Фотов, църквата е на мощния велик владетел на Вселената. Ние не сме свои си брати и слищи. Нищо не е наше, дори тия дрехи, които носим. Дори телата, ние не сме свои си, защото сме купени с цена. Амин. Кажи, аз не съм свой си. И приключвам това. Ние не сме свои си. Да не забравим, че сме пръст. Да помним, че сме пръст. Амин. И имаме повече от всяко за нужда от Бога. Вижте, пандемия, наказание, Слънце е спор. Както казва моя брат Дечо, наближава, Исус наближава. Виждаме. Няма време да си играем на църквички, на църкви, на християни, на пастори, на служители. Всички ние, дори пасторите, трябва да се смиряваме. Имаме нужда от Неговата сила, от Неговата любов, от Неговото присъствие. Ние имаме нужда да бъдем зависими от Божия Дух. Знаете ли защо няма чудеса? Знаете ли защо няма присъствието на Бога? Защото много хора заеха мястото на Святия Дух на Бога. Просто те искат да управляват Бога. Няма как да стане. Така че нека ние като хора на Бога да се смирим. Но людите ми, които се наричат с моето име, казват Второ Лито Писи 7:14. Смирят себе си, да се помолят и се върнат от нечестивите си пътища, казва Бог. Аз казвам, ще дойде, дойде Бог, казва. Ще прости грехът им и ще изцеля земята им. Зато и в България по целия свят има пандемия. Църквата на Бога в момента е в голям бунт срещу Бога. И Господ допуска тия пандемия, Бог допуска всички тия неща, за да можем ние да се смирим. Всички вярващи по лицето на цялата земя, да се върнем от нечестивите си пътища, да се покаем, да признаем грехът си и тогава Господ ще дойде и ще започне да изцелява.
Днеска чувам пастори крадат, пастори лъжат, пастори прелюбодействат, женят се, развеждат се. Вярващи правят какви ли не неща и нараняват Бога и Бог, който търпи на Бог. Но ние не се покаяваме. Не се покаяваме. И какво? Идват проклятия. Идват нечистоти. Идват болести в живота. А Господ иска да се смирим. Да признаем греха си, както казва цар Давид. Признаем греха си беззаконие и скрих. Ти ли може да скриеш нещо от Бога? Мога ли да скрия? Аз мога ли да скрия нещо от Бога? От теб можем да скрием. Но не е добре. Ейова вижда, Ейова знае, че една песен едно време. И не американци е пеха и аз плача. Ейова вижда, Ейова чува, Ейова всичко знае. Господ всичко вижда, всичко знае. Всичко е голо и разкрито. Давид искаш да се скри, както взема кралата на зората, да се заселя в най-тъмните краища. И там твоя душа не вижда. Той да взема казва да отида в Ада. И там твоя дух ще ме вижда. Амин. Ще ме наблюдава. Така че от Божия дух ние не можем да се скрием. Трябва да помним, че ние сме пръст, че сме временни. Много гордо свиждам навсякъде. Но Господ иска ние да бъдем като децата. Смирени, кротки, да признаем грехаци, да се обърнем. Защото Исус казва, ако не се обърнете като децата, никак няма да влезнете в Божието царство. Да се смирим, да се покаем и да признаем, че само Той е Господ. Не, че ние сме великите хора, с голямите костюми, с многото знание, ние нищо няма, ние не сме свои си. Ние имаме всичко благодарение на Него. Кажи ми, Боже, аз ти благодарим. Че всичко това, което имам, всичко това, имам, поради Твоята велика любов, че Ти изпрати Моя приятел, съм болен, съпругата не работи, аз не работя, но
в мис, снабдява с финанси, с храна, с вода, с въздух и ни подарява всеки един ден. Аз искам да ви поздравя. Здравейте на всички братя и сестри и малки ангелчета. Благодаря на Бог за вас. Искам да ви насърча. Бог ни обича. Бог много ни обича. Бог от нас нищо не иска. Ние искаме от Бог. Бог иска само любовта ни. Толкова ли е трудно да дадем любовта си към Бог? Аз благодаря на Бог за народа му и моля всеки ден, всеки миг, Бог да се смили над народа си. Благодаря на Бог, че дишаме. Благодаря на Бог, че Бог ни дава любов в сърцата. Повече не искам от Бог. Искам любов и изцелението на съпруга си. Всичко друго, когато имаш любов в сърцето си, имаш всичко. Не парите ще спасат, повярвайте ми, аз преди това ламтях, казах си, оф, много мрази бедноти. Оле, не, няма изобщо да седа в Раковски. 9 години съм по държавите. Това е моят пастор. Това е моят приятел. И е свидетел на това. Била съм 9 години в Кипър. Не исках изобщо да идвам в Раковски. В България исках да седа. Беше хубаво, не казя кал. Добре ли? Не, Бог не иска това. Но ето един ден Бог ми даде върху изпитание да се осъзная. Защото не парите, не къщите, не колите, не златата ще ни спасат, а вярата само. Да бъдем наистина изпълнителни. А не когато имаме зор, Господи, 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 само презор. Е, ми го усъпите, ама от нашу. За какво течат църква? Не, Бог ни знае сърцата. Бог, преди да сме поискали, Бог знае какво ще искаме ние от Него. Бъдете благословени. И обичайте Бог, търсете Бог. Аз благодаря на Бога, че Бог ми не остава. Вече не се притеснявам. Не се притеснявам, че утре какво ще ям. Както каза съпруга ми, не работи. Но Бог работи. Алелуя! Казвам го с любов и истина в сърцето си. Значи от 13 април ние не работим. Нито съпруга ми, нито аз. И ходим по болниците. И ходим постоянно по болниците. Моят съпруг е все още, раната не е затворена. Затворена е, но има още малко, която да се завърши напълно и вярвам Бог, че ще я завърши тази рана, ще я затвори. И с отворена рана е влезнал в мръсен канал. Но той вярваше, че тази мръсна вода, Бог няма да допусне нещо да стане на тази рана. И е взел водното кръщение. Нямахме брак. Но той пак с вяра духа говореше в него. Аз искам да бъда пред Бог. Чист. Трябва да сме угодни пред Бога. И това направих. Благодаря на Бога, вярвам, че Бог ни не оставя. Аз съм чувала, нямам много от времето, аз съм чувала от хора, които се молят и един човек казваше, няма какво да ядат. И жена му казва, айде бе, каде си то родил? Да дойди да нахрани децата. И той само се молеше и казваше, моят Бог няма да допусне моето семейство да спът гладни. И наистина така. Ето, а ние сме живи свидетели пред вас. Не работим. Не получаваме ни помощи, ни нищо. Нищо. С дама ученика сме. Благодаря на Бога, но Бог работи. И не се притеснявам за това. Ходим по доктори и то на частно.
всяко едно отиване се плаща. От Траковски до София, с престой в София, той остава болницата, но аз се връщам вечерта. Благодаря на Бог, Бог не ме оставя. Няма и да ме остави. Няма и да ме остави. Благодаря на Бог, че Бог ни обича много. Много ни обича Бог. Бъдете благословени. И кажете, братя, сестри, къде сме? Къде сме? Където иска Сатана да бъда, там са. Тук е любов. Бог е любов. Бъдете благословени. Оде е малко така съм натържив, както брат Парията, към брат от химотерапията ли, нали? Да. Това, обаче, не вика брат, моята дъщеря вика се оплаши, да. Започна да ме пада, вика цялата коса и аз вика се остига. Да. Така че, брати, сте аз вярвам, че Бог ще се прослави. А просто трябва да се разплача. Знаете се да имаш дете и косата да те пада пред детето. И... Вижте, той се жертва за децата, да стои твърдо силно. Аз вярвам, че Бог ще се прослави. Амин? Амин. Ще покана брат Мишо пак, ако искат и брат Дечо, искам да се молим за брат Мариан, лично да направим една молитва, да използва Бог да вече твоята вяра. Амин? Амин. Защото ние не сме изцелители. Исус Христос е най-добрият изцелител тази вече. Смиряваме се. Нека да палим нещо, Бог поводи на колеми за две минутки. Само да отдадем на Него славата. Амин? Може ли ти поводим? Ти ли не? Брат Мишо, някаква музика. Знаете ли? Сърцето ми плаче. Да плаче, да се радвам, не знам, брат, искате. Не знам доста какво ще направите. Но нашия Бог е тук. Е, той казва, аз съм Йова Шама. Бог, който винаги присъства. Защото двама или трима събрани в Него тина, той е тук. Е, Йова Шама, Господ е тук, Господ е тук. Боже, ние ти благодарим. Та вечер се похваляме. Със сърцата и на колене стоим, Боже. Предлагаме се към Тебе, пред Твоето величие и слава и сила. Ела, Свято Душо, ела с Твоята сила. Изпълни ли с Твоята сила, с Твоята любов и с Твоя огън. Боже, аз се моля за Твоя огън. Огън е на любовта да се гори в сърцето, Боже. Да не мисли само за нашите си нужди, Боже. Само за Своето си, Боже. Но нека да мисли и за другите, Боже. Ние се молим за всички болни тази вечер. По болниците, Ти ги изцели. Ти ги изцели, Господи. Боже, стои пред Тебе. Покаяваме се, Господи. Защото ние не сме достойни, Боже. Ние сме Твои хора. Но ние сме достойни поради Твоята жертва на кръста. Без жертвата ние сме недостойни, но чрез Твоята жертва на кръста, чрез Твоята свята кръв, ние сме достойни. И ние Твоите синове и дъщери. Викаме към Тебе за брат Мариан, Твоята милост. Изцели го, Господи. Прослави се чрез Него. Това е много Ти обича, Господи. Той е бил далеч от Тебе, но сега тези месеци, Той е близо до Тебе, Боже. Боже, Ти ми със сърцето му, душата му, и ние вярваме, че Ти ще се прославиш на Него. Да бъде един мощен свидетел за Тебе, за Твоите дела, за Твоите чудеса, за Евангелието на Исус Христос. Защото Той е приел сила. Ти казваш, че ние сме приели силата на Святия Бог. Благодаря Ти. Ние сме Твоите свидетели. Ти казваш, не бой се, мало стадо, защото Отец Ви благоволи да Ви подари царството. Царството! Не търсим земното царство, а Ти, Господи, за нас имаш златни улици, порто сребро, скъпоценни камъни, диаманти, сапфири, горе на небето Божие. Ние търсим навичът. Ели фас, Моя злато е Бог, казва Слово. Боже, Ти си наш, ели фас, Бог е Моя злато. Бог е Твоя злато. Бог е Твоя съкровище тази вечер. Благодарим Ти, Боже, че Ти, Господи, си всичко за нас. Ти си нашето злато. Ние търсим тази вечер Твоето царство. Твоето наш. Търсим Ти, Господи, и Ти благодарим.
че тази вечер докосваш моите брати и сте домове, ти може сърцата им, животът им. Прилегни от любовта си. Дай ни тази вечер поне малко, поне малко, поне частица от твоята любов. Може сърцата на някои са студени, камени тази вечер, но ние даваме камените си сърца. Искаме твоето сърце. Ново сърце. Ново сърце. Нова любов. Нова Божия участие. Дай нам твоята нова велика любов. Божи ти си любов. Алилуя, Дева! Исусе! Ала Кана! Господи, ела, викаме! Гер! Ела! Ела, Господи! Молим те, ела! Шикана манда на нава селеме! Ела, Святи Дух! Ела, Свята Троица! Ела, Господи! Нашата правда, ти си нашата светлина. О, ти си нашата зорница, която зазорява, която осветява пътя ни, освети пътя ни тази вечер. Господи, искаме да вървим след тебе. Yeah.